Ние работим с новия апарат на Nuvia Sectum, който е насочен към подобряване на еластичността на кожата, влагалищното стареене, като всяка част от тялото ни, така и влагалището и гениталната област са предразположени към атрофия и стареене и са уязвими към някои фактори, като хормонални проблеми, бременност, менопауза, промяна в теглото и активен спорт. Като нашия апарат на Nuvia Sectum работи чрез радиочестота, която стимулира фибробластите да произвеждат колаген. Nuvia Sectum е професионален медицински апарат, който работи на базата на радиочестота. Характерно за механизма на неговото действие е, че чрез повишаване на локалната температура в мястото на действие със съответните накрайници получаваме трептене и по този начин стимулираме производството на еластин и колаген от тялото. Работи се в дълбочина, в дълбоките слоеве на кожата, а именно дермата. По този начин той е абсолютно безвреден и се получава дълготраен ефект във времето. Апаратът на Nuvia Sectum разполага с 3 режима на действие. Първият е хирургичен, вторият е естетичен, който е насочен към процедура за лице и тяло, и третият е гинекологичен. Има 2 режима на работа – автоматичен и мануален, като автоматичният може да се настройва времетраенето на самата процедура, таргетираната температура, която искаме да постигнем, в зависимост от това какъв трябва да е крайният резултат. Примерно за лице подходящата температура на действие е 38 градуса. Също така може да коригираме и силата, с която работи апарата, за да се постигнат по-бързо или съответно по-комфортно резултатите, които желаем.